За всяка нова версия на Autodesk Inventor ние отделяме огромна част от времето за разработване на нови инструменти и подобрения в отговор на вашите предложения, дадени през Idea Station или събития като Autodesk University. С Inventor 2017 направихме същото, затова нека видим 10-те най-добри подобрения в тази версия по дадените от вас идеи. 10. Сега може лесно да виждате връзките родител поколение на фичери. Чрез бутон Edit Feature в дясно на диалоговия панел виждате следващи и преходни зависимости на избрания фичер. 9. Колоните и заглавията на таблиците поддържат обграждане на текст. Заглавните редове може да се разширяват, за да се приспособят към най-дългата дума или да се свиват според минималната дължина на съответната колона. 8. Вече е по-лесно да се откриват и отварят референтни връзки директно от моделния браузър. Десен клик върху референцията извежда опцията за отваряне на сглобената единица, в която е създадена, или за директно отваряне на референтния детайл. 7. Вече можете да управлявате ориентацията на елементите при кръгово размножаване. Въведена е нова опция, която запазва ориентацията при завъртане на елементите около избрана ос. 6. В чертежа вече можете да отваряте детайли директно от спецификацията в чертожна среда. 5. При работа с детайли, съставени от няколко тела, операциите за размножаване и огледален образ може да се извършват едновременно върху всички. 4. Въведена е нова команда за размножаване по скица. Може да размножавате елементи и тела по точки от 2D и 3D скици. 3. Компонентите на сглобена единица вече може да стават прозрачни, без да се променя вида или материала им. Просто кликнете с десен бутон върху компонента и изберете дали той да бъде прозрачен от изкачащото меню. 2. Вече разполагате с опция за използване на назъбена линия за отрязаните краища на компоненти в сечения или детайлни проекции. 1. И подобрение номер 1. С над 400 гласа в Inventor Idea Station сега можете да създавате 3D PDF файлове на своите проекти директно в Inventor. На всички, които изпратиха или гласуваха за идеите, благодарим ви! С ваша помощ ние правим Inventor по-добър от всякога!